концерт, отбелязващ 45 годишнината на група Сигнал, приключи четвъртият фестивален ден на Аполония. Пред БТА вокалът на Сигнал Йордан Караджов разказа как се е променила бандата през годините и как се развива българският рок днес. Ние произлизаме от една легендарна българска рок група Златни струни. За съжаление, разбихме през пролета на 1978 година и решихме да направим нова банда, без да знаеме какво ще се случи на практика. Отделихме се трима души от Златни струни. Христо Ламбър в пиано, Румен Спасов в бас и аз. Тогава Златни струни бях също така основен певец и акустична китара. И за наша огромна радост, първата песен, която направихме, е Любов, през лятото на 78 година, беше нашия щастлив прощапълник. Данчо Георгиев за първи път ни пусна по музикална стълбица и това беше много-много щастливо събитие за Сигнал, защото излетяхме с ракетен старт нагоре и след това се заредиха хитове като Може би, като Вятъра, като Мина и говора, като Каскадьори, последствие Зелени сигнали, Лодка ли любовта, да те жадувам и така, та до ден днешен. Безкрайно щастливи бяхме от факта, че отделяйки се от една много-много популярна група, застъпихме това с началото на Сигнал. Днешен продължаваме да работиме. Радваме се, да не звучи претенциозно, но се радваме на огромен успех. И тези, които посещават нашите концерти, не попадат случайно в залите, напротив, идват с готова концепция по отношение на нашия репертуар. Изпяват всички песни и ние се гордееме с този факт, че след 45 години трансформирахме поколения наши почитатели, което не е толкова характерно за българина като цяло по отношение на това, че когато един изпълнител стане на някаква възраст, те искат нещо ново. Но за наше голямо щастие при Сигнал не се е случва такова нещо. От старите банди, от нашето поколение, останаха, може би само ние всъщност останахме. Има една-две групи от средното поколение, да речем БТР, но след това няма никой, за съжаление. Или ако има, те са underground групи, които свират по разни мазета, малки читалища, салончета и така нататък. Пеят само на английски, което е убийствена грешка, защото в България, да не казвам, че е препоръчително, но е задължително да пее един изпълнител на родния си език, защото публиката това иска. Не да слуша някакъв псевдо-английски, а иска да чуе от тези, които слушат, да чуе българска родна реч. И затова казвам, че не е много добре с българския рок положението, но дай Господ да се променят в така положителен аспект нещата. Когато бях малък и започвах да се интересувам от китари, от рок музика, от Beatles, от Rolling Stones, по стрелбищата на разните събори и панири имаше
картички и продаваха на разни групи, от които ние се учихме. И тези снимки аз си ги купувах и виждах, примерно, Кейт Ричард от Rolling Stones каква китара свири, или Джордж Харисън от Битълз каква китара свири. И винаги съм си мечтал да имам подобен инструмент, на който те свират. И така, когато получих тази възможност, то най-вече финансова, започнах да изписвам техните модели от Штатите. Един мой много добър приятел и колега музикант ми ги изпращаше тук в България и в порядъка на 40 китари имам, което ме прави много горд, защото все пак това определя по някакъв начин и любовта ми към този инструмент и посредством този инструмент пък съм станал рок-музикант.